Проблемът ти звучи познат, нали? Стоиш пред гардероба си и се чудиш какво да облечеш. Всички сме били в това положение и първата мисъл, която ни идва: нямам достатъчно дрехи, трябва да си купя нещо ново. Чувстваш, че нямаш достатъчно, но това всъщност не е правилно. Вероятно имаш повече дрехи, отколкото ти трябват, но те просто са неправилните. Трябва ти гардероб, който показва на света кой си ти всъщност. Виж Джеймс Бонд в Skyfall с перфектно пасващия му тъмно син костюм. Или Крис Еванс в Nice Out с онази емблематична плетена жилетка. Или Дейвид Бекъм, който излиза навън с класическо сиво дворедно яке. Тези мъже не просто носят дрехите, а те ги притежават. Това видео ще ти покажа как да пазаруваш по-умно, за да апгрейднеш стила си, да намериш коя е твоята визия за теб и да откриеш собствения си стил. Нека да започваме. Когато за първи път започна да се интересувам от мода, бях много объркан от целия избор, който имаме. Когато влизах в магазин, виждах дрехи наляво и надясно и се чудех кое да си взема, като винаги избирах тези, които са модни тенденции в момента. Мислейки си, че това е правилното нещо, което трябва да нося, но малък спойлер, това беше голяма грешка. Но после научих най-важното правило в модата, че кройката е царя на всичко. И знам, че в днешно време много мъже вече не носят костюми, но нека се върнем към примера на Джеймс Бонд в Skyfall. Костюмите, които носи, не са крещящи, не викат за внимание, не са просто модерни. Те са идеално вталени. И това, което ги прави отличителни. Добре вталения костюм по тялото веднага апгрейдва визията ти, дори да е напълно семпъл. Ако е твърде широк, все едно си облякал чувал, а пък ако е твърде тесен, все едно си взел дрехите на малкия си брат. Опъва се навсякъде по шеловете и просто не изглежда добре. И тук не става въпрос само за костюми, а за абсолютно всяка една дреха. От тениски до дънки, всичко трябва да ти е добре вталено по тялото. Ето един бърз трик. Когато пробваш нещо, запитай се: очертава ли чертите ми? Дали правилно описва формата на тялото ми? Ако отговорът е не, по-добре го върни обратно на закачалката. Аз лично съм пробвал всичко. От впити дънки, за съжаление, до широки такива, които днес дори не бих облякал. Вече все по-често залагам на класическите кройки. Прав втален панталон и по-обемни якета. И научих нещо интересно в процеса. Аз съм висок 1,85 и си мислех през цялото време, че като нося впити дънки, ще направят краката ми да изглеждат по-дълги. Но това беше точно обратното. Всъщност, каква е истината? Когато започнах да нося панталони с висока талия, с права кройка, леко да се подава обувката над тях, това всъщност подчертаваше дължината на краката ми и ме правеше много по-пропорционален. Това е готин съвет за по-ниските мъже. И след като оправихме проблема с кройката, нека да поговорим за цветовете. Ето тук повечето мъже бъркат. Повечето си мислят, че ако вземат ярки цветове или крещящи шарки, ще привлечат повече внимание. Истината е, че неутралните цветове, като тъмно синьо, бяло, черно, сиво, кафяво, работят за всеки един от нас. Те са вечна класика, лесно се комбинират и пасват на всеки един мъж. Виж Кендал Рой в Succession. Неговият гардероб е перфектният пример за сила, базирана на класиката. Обрани цветове, прави линии, нищо, което да вика за внимание. Но да се върнем на темата. Какъв е практичният съвет от всичко това? Да започнем с базовите неща. Черна полутениска, изчистена бяла риза, плетен пуловер, прави панталони, класически обувки, лоуфъри и изчистени бели кожени мартонки. Това са нещата, които формират основата на гардероба ти. Фундаментът, върху който можеш ти да се надграждаш. Разбира се, това са предложения, базирани на класическия мъжки гардероб. Но стилът не е само дрехи. Стилът е за това кой си ти, за да покажеш на хората какъв е характерът ти само с един поглед. Добре облеченият мъж не копира модните тенденции, а той намира визия, която да пасва и да отговаря на живота, който живее той. Това следващото нещо е: нека да открием твоя стил. Той може да е различен от моя. И най-вероятно ще е различен, което е напълно окей. Разделяме ги на 3 основни стила. Например, първият е грубият стил. Веднага сещам за Райан Гослинг в Драйв. Този емблематичен бомбър и скорпионът на гърба. Виждаш ли, изглежда як, мъжкарски и има това готино, леко безгрижно излъчване. Този стил върви чудесно за мъже, които харесват леко по-груба визия. Може би тези, които харесват кожените якета, бутушите и протърканите дънки. Този стил е за тези мъже, които искат да изглеждат стилно, но по по-груб и по по-екстравагантно и бунтарски начин. Ако ти допада този стил, най-вероятно си падаш по моторите или поне по тази визия на мъжете с кожени якета и с огромните кожени бутуши.
Грубият стил е наистина готин и хваща окото. Следващия е изискания стил. Виж Джеймс Бонд в Казино Роял. Идеално в тален костюм, излъскани кожени обувки и класическата черна вратовръзка. При комбинацията от поло с панталон и мукасини се брои за изискано. Този стил е перфектен за мъже, които искат да излъчват елегантност и самочувствие. Перфектен е, ако ежедневието ти е свързано с много бизнес срещи, работа в офис или просто искаш да изглеждаш по-добре облечен от масовката. И третият стил е ежедневния. Перфектен пример за това е Крис Хемсуърт. Може да облече худи, дънки и маратонки и пак да изглежда добре. Крис Еванс прави нещо подобно, но надгражда леко с поло или жилетка. Това е за мъжете, които предпочитат комфорта, но въпреки това не искат да пренебрегват стила си. Ако прекараш уикенда с приятели или просто искаш да свършиш задачите, но едновременно да изглеждаш добре, това е точният стил за теб. Най-хубавото е, че можеш да имаш всички тези стилове едновременно. Разбира се, не да ги носиш по едно и също време грубия стил с елегантния, но може да имаш дрехи в гардероба си от грубия стил, от елегантния и от ежедневния. Просто да ги сменяш според настроението си, обстановката или ситуацията. Аз лично по някой път започвам деня си с по-грубия стил, а вечерта вече прехвърлям към по-елегантния, просто за разнообразие. Тук идва момента, че ще имаш много лоши комбинации, но ще имаш и добри такива. Тези добрите не биха изглеждали толкова добре, ако не си грешил преди това, защото си опитал и си видял, че не ти харесва. Но вече знаеш, това не е за моето тяло, не е подходящо за ежедневието ми, ще опитам нещо друго. Собственият стил е въпрос на практика. Не се раждаш с него, нито пък не е дари от природата. Той се развива с времето и с практиката. Точно това им преди за теб. По-лесно е да започнеш като вземеш единия стил и го усъвършенстваш до момента, в който започнеш да се харесваш. Тогава вече, ако решиш, можеш да започнеш да разнообразяваш и с останалите два стила. Ето един лесен начин как да откриеш своя стил. Първо, помисли за начина си на живот. Как прекарваш по-голямата част от времето си. Ако, например, работиш в офис 5 дни в седмицата от 9 до 5, то може би най-добрият избор за теб ще бъде елегантният стил. Пък си по-активен, обичаш природата и пътуванията и планината, то грубият стил ще е твоя почерк. После помисли за личността си. Дали си по-екстровертен и по-общителен с хората или пък обратното, по-затворен в себе си и по-чил гай. Защото твоят стил трябва да отразява точно каква личност си ти. Бомбър якито може да загатне мистериозност, докато изчистената бяла риза показва надежност и доверие. Когато откриеш личен си стил, всичко става по-лесно. Пазаруването, избирането на аутфити и най-важното ти да се чувстваш комфортно в дрехите си. Именно на това искам да те науча. Следващата част от това как да апгрейднеш стила си е пазаруването. Повечето мъже просто влизат в магазин, вземат нещата, които са на намаление и се надяват да са направили най-добрия избор. Нали така? Истината е, че за да се обличаш и да изглеждаш добре, първо трябва да започнем от това ти да пазаруваш добре. Ето как да пазаруваш стратегически и да изградиш гардероб, който да работи за теб. Пълен с неща, които ще носиш, а не неща, които никога няма да облечеш. Първо, инвестирай в вечните класики. Виж Марлон Брандо в The Wild One. Филмът е от 53-та, а кожаното му яке е толкова емблематично и до днес, колкото и тогава. Защо? Запомни, че традиционните дрехи не следват модните тенденции. Пренаправеното кожено яке, класическо тъмно-синьото сако, елегантните мукасини винаги ще изглеждат добре. Второ, избягвай евтините и нискокачествените дрехи. Разбирам те, евтините дрехи звучат примамливо. Ниска цена са, изглеждат добре, удобни са, идват и с цената, която по-късно ще платиш за тях. За тениска, например, за 20 евро може да изглежда добре, но след 10-то пране ще започне да се разбридва и ще става само за парцал. Истината е, че качествените дрехи издържат по-дълго и изглеждат по-добре с времето. И не казвам да купуваш по-скъпи дрехи, а по-висококачествени. Всъщност ще ви спестят повече пари, защото с времето можеш да използваш трика цена за едно носене, за да видиш дали си струва. Нека да ти обясня. Например, купуваш кожено яке за 200 евро и го носиш 2 пъти седмично в продължение на 5 години. Това са над 500 носения, което прави цената под 50 цента за едно носене. Сега го сравни с яке от Shein, например, за 50 евро, което ще облечеш само 10 пъти преди да се напука. Това е 5 евро за едно носене. Качеството печели винаги. Докато сме на темата с пазаруването, още един трик как можеш да спестиш повече. Използвай сезонните намаления. Качествените марки намаляват цените си преди края на всеки сезон. На Black Friday, по Коледа, в летните разпродажби, следи ги и спестявай пари. И преди да купиш нещо, задай с тези въпроси. Но наистина си ги задай. Вместо просто да купиш дрехата, да си я занесеш вкъщи, да махнеш етикета,
и тепърва тогава се запиташ дали наистина имах нужда от тази дреха. Защото това е просто пилеене на пари. Първият въпрос: подхожда ли на личния стил, който аз искам да нося? Второ, ще го нося ли достатъчно често? Ако не си представяте, че ще го носите всяка седмица или поне веднъж месечно, то по-добре го оставете и не го купувайте. Трето, качествена ли е дрехата? Провери материята, шевовете, материалите, от които е направена, и кройката. Ако се усеща ефтино и тънко, по-добре не го купувай. Нека сега поговорим и за най-добрият трик в модата. Може би си чувал за термина капсулен гардероб. Представи си го като по-малко дрехи, но с безброй комбинации. Идеята е проста: инвестирай в висококачествени базови дрехи, които можеш да комбинираш и да съчетаваш по различни начини. Почваме с основните елементи. Например, ако стилът ти е изискан, купи си няколко ризи Оксфорд, бяла или светло-синя. Те вървят с всичко, от Casual Friday в офиса до вечеря навън. После са панталоните, тъмно-сини или бежови, класика, и всичко върви с тях. Качествените обувки, бели кожени маратонки, черни мукасини, вълнени палта, бежово или черно, много апгрейдват визията. Сега аксесуарите. Часовника, ако имаш възможност за по-скъп модел, супер, но и винтидж Seiko може да предаде характер дори на най-опростената визия. За слънчеви очила, класическите модели придават този завършен вид. Да вземем пример от Дейвид Бекъм. Гардеробът му е пълен с универсални комбинации. Дали е с втален костюм или с обикновена тениска и дънки, или кожено яке, всичко работи за него. Всички дрехи изглеждат като внимателно подбрани и си отиват перфектно една с друга. Това е силата на капсулния гардероб. С по-малко артикули имаш повече възможности и по-различни стилове. Затова, ако искаш да апгрейднеш визията си, има няколко правила, които никога не трябва да забравяш. Ето ги и тях. Първо, кройката е по-важна от марката. Сако за 50 евро, което е добре вталено по тялото, винаги ще изглежда по-добре от дизайнерско сако за 200 евро, което не ти пасва по тялото. Например, Харви Спектър в Suits. Неговата перфектна кройка е това, което го прави уникален, а не цената на костюма. А дори не знаем каква марка е той. Второ, знай своята цветова палитра. Дрехи, които комплиментират тена на кожата ти, винаги подобряват визията ти. Трето, приоритизирай универсалните дрехи. Сгради гардероба си около дрехи, които можеш да носиш на различни поводи. Например, черна полутениска. Може да я носиш навсякъде, естествено без фитнеса. И четвърто, абонирайте се за канала ми в YouTube, ако още не сте. Щом сте стигнали до тук, значи ви харесва съдържанието. И ви обещавам да ви помагам да изглеждате добре и да се чувствате възможно най-добре. За да подобриш стила си още веднага, всъщност всичко се свежда до тези основни неща. Открий личния си стил. Прави покупки според този стил, изгради основа с качествени дрехи, които пасват на теб и на начина ти на живот. И не прави грешката да следваш модните тенденции. Стилът е повече от дрехи, то е показване на себе си. Затова следващия път, когато пазаруваш или се обличаш, замисли се за историята, която искаш да разкажеш на околните за себе си, с дрехите, които носиш. Запомни, стилът не е само да изглеждаш добре, то е да се чувстваш уверен, да вдъхваш респект и уважение от хората и да бъдеш най-добрата версия на себе си. Това нека апгрейднем стила ти и живота ти заедно. Ще се видим в следващото видео.